Съветът НАТО Украина започва работа днес и то след като на заседанието на Северноатлантическия съвет лидерите на Алианса в крайна сметка решиха да не отправят официална покана за присъединяване към Киев. Те обаче потвърдиха, че мястото на Украина е в НАТО и приеха тристъпков план за постигането на пълна оперативна съвместимост на армията и с силите на пакта. Наред с това планът значително съкращава пътя към пълноправното членство, като премахва задължението за нарочен план за действие. Украинският президент Владимир Зеленски вече се срещна с колегите си от пакта на официалната вечеря с нощи и изрази пред тях разочарованието си от факта, че страната му не получи покана, нито конкретна времева рамка за присъединяване след края на войната. В първия ден на срещата бяха обявени и редица пакети за военна помощ на Киев, като Зеленски благодари на съюзниците, че поставят отбраната на Украина като свой водещ приоритет. Сред другите теми в дневния ред до края на срещата влиза и заседание на държавните и правителствените ръководители на страните от НАТО с партньорите от Индотихоокеанския регион, Южна Корея, Япония, Нова Зеландия и Австралия, както и Европейския съюз. В фокуса на разговорите им са отношенията с Русия и Китай и търсенето на конструктивен диалог. НАТО е регионален съюз между Европа и Северна Америка, но предизвикателствата пред нас са глобални и сигурността ни е обвързана с тази на други региони. Войната в Украина има глобални отражения. Терористичните и киберзаплахите не познават граници, а авторитарните режими се сближават все повече. Трябва да бъдем единни, за да запазим основания на правила международен ред. Междувременно, на фона на поети от редица натовски държави ангажимент да обучават украински пилоти за F-16, от Москва дойдоха абсурдни предупреждения за ескалация на конфликта. Министърът на външните работи Сергей Лавров заяви, че войната в Украина няма да приключи, докато Западът не се откаже от фикс идеята си да нанесе стратегическо поражение на Русия чрез Киев. На свой ред, бившият премиер Дмитрий Медведев предупреди, че оказването на военна помощ за Украина води до задънена улица, в чийто край е третата световна война.